Благодарим много. На още изпълнение от Rockkids можете да се насладите в нашата фестивална част днес в 15.30 часа, а нашата конкурсна програма продължава с изпълнението на Александра Тенева от град Търговище, музикална школа New Voices, покален предлога с Слава Шанкова. Тя ще изпълни за вас песента на Scorpions Still Loving You. Аплодисменти. Try.